Добър вечер. Вие сте с новинарник. Останете до края на емисията ни, когато колегата ще си признае дали е гей. Адски се вълнувам. Какво ли ще кажа? Сега се прехвърляме директно в централата на България без цензура, където са операторката ни Рали Петрова и репортерът ни баща ми. Срали сме в централата на България без цензура. Тук преди малко взех интервю от Николай Бареков. Господин Бареков, може ли да се каже, че в политическия смисъл на думата вие сте един хамелеон? Не, аз категорично отричам да съм хамелеон. За вас от Сливински минерални бани предаде стократния баджанак на Хачо Бояджиев Бай Петко. Божидаре, ти дом нямаш ли си? България на три морета. Уважаеми зрители, следва рубриката Неуспешни опити за основаване на България. Тук ще бъде България. Wow, that was Bulgaria's heroic everything. Буда му е Лелина. Сега ще трябва да летя. Тук ще бъде България. Хане, съсипа ми розата. Споко, принце. Ето ти една българска роза от мен. Ред е на световните новини. Лидерът на Северна Корея и не дай си Боже мой племенник Ким Чен Ун се отдаде на тихи спортове. Сега една сензационна новина. Китайка роди близнаци в завод за маратонки. Вижте. Представяме ви новата ни рубрика «Деда беше истина». Днес тя е посветена на Делян Пеевски. Страхува ли ви неграмотността? Тогава четете. Кафка. Навсякъде, когато ти потрябва. Колега, Уважаеми зрители, не съм гей. това беше всичко от нас за днес. Гледайте ни следващият път. Чакай, като се замисля, Вече свърши.